Видяхте в предишните серии как е протекал хайдушкият и комитският период на Петко Войвода. След свършека на този период, това е някъде около средата на 1878 година, по покана на генерал Скобелев, Петко заминава в Русия, бил заведен в Петербург, представен е бил на великият княз Николай Николаевич, който му връчва орден за високите заслуги по време на войната. Даряват му едно разкошно имение в Киевската губерния и го произвежда за чин капитан. Петко се връща в своето имение и може да се очаква, че той е вече честит, постигнал е своята цел, напълно задоволен, с уважение, с лаври, увенчан и така нататък, но се оказва, че той не е могъл там да просъществува дълго време. Просто той не е могъл да седи там, защото е искал да участва в изграждането на държавата, за което той се е борил 17 години. И затова на бърза ръка продава имението, качва се на парахода и се връща в България. Как е бил той посрещнат, това вие сами ще го видите, така че няма да защо да се разказва, но интересното е да се отбележи друго. Че когато идва Петко, той заварва не тази България, която е била в неговото съзнание. Той се въобразява като идеалист, че след като турците са вече свалени, няма аги, няма бейове, няма чифличи, няма тези унези, че всичко ще протича едва ли не като в рая. Че всички ще живеят братски, с правда, с добро и т.н., но се оказва, че истината е много по-друга, много по-жестока. Той заварва една България, кипнала партизански страсти. Той заварва една България, в която хората, тези, които са имали възможност да надпреварват, кой да се награби повече имоти, кой повече и по-голяма търговия да развърти, кой повече нещо да налапа, да прилапа. А това, разбира се, не е било в неговата форма, така в неговия характер. И той, неизбежно, идеалиста, се сблъска с тази наистина вълча обстановка, която заварва там. Петко Войвода е могъл много спокойно да се приспособи, ако е имал това, ако е имал този характер, ако е имал това намерение. На него му предлагат поста окръжен управител, което значи един много голям пост тогава. То се равнявало едва ли не на министър. Чрез този пост той е могъл да натрупа и богатства, и имоти, и да води един разкошен живот, и да направи своето бъдеще, да се осигури и себе си, и поколенията, даже седмото поколение след себе си, както мнозина са направили тогава. Но това не е било в неговия характер. Пак казвам, той е бил човек идеалист и нещата ги е разбирал иначе. И не е приел поста, представете си, отказал е това нещо и вместо да се приспособи към това, което всичките нали правят, той е тръгнал срещу течението. Той е тръгнал да се бори с новите аги, с новите бейове, които възникват тук на местна на българска почва, с новите властници, които се оказват не по-малко хищни, отколкото турските, с които той се е борил и ги е облагал с данъци и така нататък. И в тази битка, жестока, вече народна земя, се оказва за него много по-тежка, отколкото битките, които е водил преди. Предишните битки хайдушките са били лесни за него. Единият пука, другия пука. Турците пукат и той пука. Въпросът е на мъжество, въпросът е на смелост, въпросът е на юнащина. А тук вече юнащината не важи, смелостта не важи, той с пушка не може да се въоръжи. Тук вече борбата се води по други правила. Тук вече кой кого ще, на кого ще забие камата в гърба, кого ще натопи, кого ще удави, кого ще наклевети, за да го смаже, за да го унищожи, за да го ликвидира. Петко не е бил способен да води тази борба и затова тази борба за него се оказала много по-тежка, много по-драматична и много по-трагична, отколкото битката, която той 17 години е водил с турците. В тази борба вие ще видите подробно какво се случва, няма да го разказвам, но тя се оказва за него фатална, защото наистина той не е могъл да пречупи себе си. Той е трябвало да оцелее, да остане верен на себе си, на своя идеализъм и на своите хайдушки представи за човешка правда и за човешка свобода. Ето защо от тук нататък живота на Петко се превръща в една жестока, непрестанна и безпощадна битка с партизаните, с неговите неприятели, която вие сами ще видите как ще завърши. А сега аз ви желая приятно гледане на следващите серии.
България? О, значи това била България. Добре, здраве. Може си видял, чакай. Може да сме чакат там, Андрика. А, моля? Ние сме не ще съберем от странчета. Но пашете. Къде ще ги караме на обоява? Аз съм готовал ригонто с мен. Ти сме боя. Има там чела свинките, ще станат попилачи и отговори. Ето е вашата България, капитан. Благодаря. Колко време, капитане, не сте били в родината си? Ножко. Година и повече. Много. И вие наричате това ножко. А интересно, какво бихте казали за 12 години в Сибир? Вие сте били в Сибир? Да. Военен госпитал. Щом сте били в Сибир, България ще ви хареса. Бургас ли ви спращат сега или в Пловдив? Пловдивския военен госпитал. В Пловдив ще бъдете добре. Ей, такива чушки се раждат там. Печени, наръсени с магданоз, с малко оцет и блъжинка. Получава се нещо като чеверме. Чевер... Само, че вие не знаете какво е чеверме. Аз ще ви покажа кое е. Докторе, каня ви на чепеларските ливари на хайдушко чеверме с гайда. Гайда това? И гайда, вероятно, не знаете какво е, нали? Мех! Мишина, мишина! Кожа, бе! Напълнена с въздух. Свири, свири! Свири, свири! Ей, докторе, я да видим. Пардон! След толкова заслуги, вероятно идвате да вземете някакъв висок пост. Да, да, да. Нещо трябва да се прави. Лошото е само, че в Берлин разпокъсаха страната ви. Ние няма да забравя на кого дължим това разкъсване. Дано пък да е временно. Дано. Дано.
Съгласно ето тая телеграма на княз Александър Богориди, генерал-губернатор на Източна Румелия, аз съм длъжен да ви арестувам. Защо? Не съм ли на територията на свободна България? Тя все още не е достатъчно свободна, капитане. Защо не останахте в Русия? Защото искам да си бъда в родината. Лошо ли е човек да се върне в родината си? Зависи за какво се връща. А вие мислите, че аз се връщам в родината? Аз не мисля. На чиновите до сержант майор не е позволено да мисля. Аз само ви подсказвам по-високите какво мислят. А мога ли да знам какво? През пролетта на 1879 година капитан Петко Войвода се прехвърля с четата си в Хасково, за да посрещне там с оръжие турските гарнизони, ако те се опитат да се завърнат в Румелия. Той открито е изявил намерение да се върне с четата си в родното си място, сиреч Беломорска Тракия, и да се бие там за освобождението на тази област от турското владичество. Мимо волята на руските военни власти, които все пак са успели да го отклонят и убедят, че в Хасково той е по-необходим. Но това е минало. А кой ще гарантира, че не идвате тука, за да осъществите старите си намерения? След като сте се били срещу отоманското владичество 16 години.
Аз идвам. Просто да живея в родината си. Просто да живеете. Но някой счита, че човек, който 17 години се е борил не просто да живее, може да го избие отново на борба. Аз няма за какво да се боря. Карумелия все пак е свободна. Свободна? Но зависима от негово величество султана. Неговия наместник в източна Румелия, княз Богориди, е принуден да се съобразява с това обстоятелство. Ще ме арестувате ли? Би трябвало. Съгласно заповедта на моето началство. Кое е точно вашето началство? Фон Дригалски паша. И каква е заповедта на този фон паша? Да ви изпратя под конвой в Цариград. Аз няма да изпълня заповедта, защото съм българин. Но съм длъжен да ви помоля да напуснете територията на източна Румелия. Идете, например, в северна България. Тя е наистина свободна. Там ще ви приемат. Давам ви този съвет, капитане, без да сте ми го поискали. Защото в противен случай ще трябва да ви поставя под конвой. Което ще ми бъде много неприятно. Благодаря. Как беше вашия титул? Сержант майор. Благодаря, сержант майор. Съжалявам, че така трябваше да ви посрещна, капитане. Но оттатък ще ви посрещнат по-добре. Поемете куфарите на капитана. А, защо се връщате, капитане? Отивам в Северна България. Там приготвили посреща. Щастливец. Че времето се отлага, не знам за колко, но ще стане. Дай Бог. Дай Бог. Дител по-добър! Ама, Варна е по-добър! Варна е по-добър! Кой беше този господин? Един голям патриот. Две Българии се карат за него.
Ето Месембрия. Остров, че ли е това, шери? Как ще е остров, мадмазел? Жив полуостров. Нима не сте били в това шармантно градче? Колоритността му е наистина забележителна. И напълно заслужава очарователния ви поглед. Шери. Ваша милост, какво се препитава? Аз съм поборник. А, тези дет се борят по панелите, пихливани. Има ли сметка? Поборник съм за свободата на България. На мене беше поръчено пожаряването на Пловдив. Само че последната минута предателска уста бе разкрила нашия план. И след опит да се прострелям, попаднах в ръцете на заптиетата. А оттам брачните пловдивски зандани. Вие сте правили опит за... Да, това е зарасналата ми рана от револверния изстрел. Сега къде отива ваша милост? Сигурно на някоя висока служба. Абе, как те беше името? Ахбаб, дай си огънчето на господин поборника. Заповядайте, господин поборник. Друг път, като се гърмите. Гледайте да се улучите, господин поборник. Много бързо. Айде! Хотел. Хотелите са претъпкани за утрешния пазар. Има ханища, ама не са за вас. Карай
Тогава в някое кафене. Кафенето е турско, господине. Какво като е турско? Чакай малко. Поедаме се, Фенди. Бирка, бе. Горчиво, сладко. Ходжата каквото го пие, такова и на мен. Не. Той няма право нищо да ти иска. Заплашваме. Щял да ме пречука, ако се опъвам. Да как той ще ти взима имота? И какво да му кажа? Не знам. Его. Дедо. Дедо. Зубара. Петче. Буйрун се, Фенди. Реши ли, бе? Не го продавам имота, Ефенди. Ти ми го продаде, кюлхане. Имам и свидетели. Я е лас, не. Я чакай. Чакай. Какво ти е направил, човек? Вие бе, кой сте? Що се мислите? Нали сте джандарин? Али бе? Остави човека, ти казвам. Ако има нещо да ти дава, има съд. 500 години се декларира той човек. И аз си обире курсите. Аз... Как се казваш? Мемет. Какът? Мемет. Мемет? Расте ли пишката, Мемет? Добър ден, господин Чески.
Здрасти. Добре. 300 Наполеона брил за къщата и още пари имал. Такъв го земвам и без пари. Ти го земваш, той вече си е избрал. Добър ден. Добър ден, господин Киряков. Вие не се научихте да ми казвате на малкото име. Вие също. Не съм свикнал. Свикнете. Рада или Радка да те подкарвам? Зависи от настроението. Вашето как е днес? Пролетно. Вижте какво е времето навън. Що ме пролетно, господин войвода, да ви кажа? А не ми се сърдете. Не се говори подкарвам, а именувам. Подкарват се кози и овце, а човекът се именува. Те ли се говори в казълнак? Навсякъде в доброто общество се говорите. Ето и в книгата го пише. Христоитията на Райно Попович. Друго, какво пише? Пише. Ръцете си не дръж отпуснати, като откапали. Нито ги махай насам и нататък безчинно. Не се и току обгледвай наоколо, нито се простирай очите, за да изгледваш уния, които гледат от прозорците на пътя. Вие сте били по Европа, знаете ги тия неща. Четете, четете. Главата си да държиш всекога право. Както е положило естеството. Лицето си да имаш всякога във философско размишление. И да не си в лицето като много подплашен. Я да видим вашето. Вие имате безстрашно лице. Но не е философско. Как може да се направи да е философско? Замислете се за нещо. За нещо важно и дълбоко. Не, мисълта ви не е много дълбока. Много е дълбока. Може ли да я чуя? Аз мисля за нашата сватба, ако позволите. Ще ви се хареса ли това? На мене ми се харесва. Да не се хареса и на брат ми. Когато трябва да попитам. Тогава попитайте го и... Не. Вие трябва да го попитате. Така е и с книгата. Тогава дайте ми книгата. Ще прочита каквото пише и ще направя каквото трябва, когато се върна от Хаскеви. Изненавате за Хаскеви? Задълго ли? За кратко. Става 20 години от първия ни хайдутлук. Сговорили сме се да се съберем там бившите хайдути. Щом трябва? Трябва. А стипцата? Thank you.
няма, Гари. Темени богатства, не темени пари. Искаме свобода, човешки правдини. Темени богатства, не темени пари. Искаме свобода, човешки правдини. Не сте мене богатство, не сте мене пари, но искаме свобода, човешки правди. Чакай, ще чакам. Казал съм на всеки по-отделно. И по три пъти им заръчах. Да кажат и на другите. Другите. Та не сме повечето в земята, бе, Адаш. Стайко Комно. Стоил. Апостол, Бога ви прости. Те, ако бяха живи, щяха да дойдат. Сигурно Вангелчо се е някъде затрил. Билярна, казваш, болен. Траматарена в кауш. И кого сме седнали да чакаме с теб? Как кого? Ами Алю? Съдък от Кържели? Калипетковците? Ами аркадашите от Широка Лъка и Стойките? Арнаутина? Арнаутина няма да дойде. Защо? Той пък станал гавазин на княз Батенберги в София. И не го пущат. Батенберг. А не се ли намери за тебе някаква такава служба? Има си хора за такива служби. Искам да кажа за гавази. Не ще мени богатства, не ще мени пари. А ти защо не се върнеш в село? Нали властта ти е простила? Ако се върна, трябва да коля. И да започна от жената. Защо? Защото ме е прежалила. И се е дала на друг. Ама и ти цял живот така я зареза, че суха дъска да беше, ще се изметне. Камо ли права и здрава жена? Не. Настоила жена му. Още му е верна. Без слабо, лъжуешки прахрастини. Що не дори се смела Варна? Никъде не ме сдържа. Стъпвам на тръни. Сетя на тръни. Чувствам се тук артък. Никому не трябва. Като отида оттатък в нашето, не мога да търпя. Че гата пак ни язде, както беше по време оно. Станал съм като сувалка. Ту нататък.
но сам. Само миткам и цървулика съм. И сърцето покрай цървулите. Но искаме свобода, човешки празни. Ще го метна ли той навън? Оставил. Галето и ли се отпива или се отспива. Да го знаеш и той какво му е галето. Преди 20 години, помниш ли, Войвода? Когато дойде при мене в кошарата. Бяхме и тогава само двамата. Адаш, виж пак навън. Кой женица го наглежда от милосърдие? Лошо е човек, като няма деца, лошо. Откъде да ги има завалият? Ти знаеш ли неговата история? Каква е история? Аз скоро я научих. Турците го скупили. Айде. Някой го наклеветил, че се заглеждал по кадъните и му ударили чукалата. Той затова им имаше толкова зъб на турците.
войвода. Трябва ли ти нещо? Разгиле, ето е женицата, дето ме глежда биляра. Добър ден. Добър ден. Как си? Добре, добре. Ето ти пари. Ще пращам всеки месец по толкова. Да го храниш и гледаш. Ще го гледам и без пари, войвода. Айде, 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 взимай. Много се. Много бе. Вземай, айде. Айде. Бог да ви поживи. Какво се е случило, че сте в такова настроение? Разкажете ми за вашата разходка до Хаскей. Нищо не е
излезе от разходката. Не дойдоха ли вашите приятели? Само един дойде. А с друг един се видяхме на смъртното му легло. Най-добрият ми куриер и съгледвач. Катерише се като коза. Сега възнак лежи и чака последния си час. А другите? Другите, кой на панаир, кой по търговия, кой да прощаваш на бабината си Трънкина. Не пожелаха да дойдат. Трупът види се лой. Лошият човек да се усети сам. Орязан и очукан. Вие орязан и очукан. Около вас има хора. Близките ми вече не са около мене. Повечето измряха пред очите ми и в ръцете ми. Погребах, напогребах се на близки, на свои, на другари. Кого ли не погребах? Със всеки го умирало по нещо и в мен. Зато и се усещам полумъртъв. Дреме в трена за насам, като се връщам и си мисля, за къде съм тръгнал с този трен, с кого да се видя, какво да правя. Та какво беше това блъскане, той е хайдотлук. Като всичко се е намествало, както си беше. Уморен сте, за това говорите така. Пък и случват се такива неща. Случват се. Но аз се питам, защо все така се случва, че болките и смъртите се падат на най-добрите. Като Билярина, като Комно, Апостол, Стоил, брат ми. Това, че сте жив, доказва, че и добрите оцеляват. То се накрая вижда кои са добрите и кои не. Мислех си, че барутната проверка е най-добрата. Мислех си, че не е. Най-добре се вижда кой какъв е, когато започне да се гои и да трупа лой. Драла ли сте тлъста коза? Никога. Ако ви се падне да дерете, забележете. Тлъстата коза няма сърце, а топка лой. Така е с човек. Остави се да вързва лой, сърцето му вече не е сърце. Еги тия нашите хайдути и харами. Но капитане, и те са си давали живота. Живота се по-лесно дава от имането. Тези думи не са ви прилик. На вас не ви прилича да се отчаявате. Във вас има още много сила. И какво да правя с тази сила? Най-много да стана пристав, поканиха ме вече. Те си мисля, че като съм бил хайдутин, мога само да пукам и да връзвам. Не знае, че аз съм навикнал не да връзвам, а да развързвам. Щом сте навикнали да развързвате, ще имате работа и в този град. Каква работа? Разумява се, не с пушка и сатагана, с нещо и друго. Станете съдия или защитник съда. За това се иска. Сенсно се иска. Иска се първо, че и не, след незаконите да знаеш. А, законите се учат. А с вашето, че и не, господин капитан, можете, която се искате звезда от небето да свалите. Абе. Аз едно момиче не мога да привържа да се ожени за мене, вие звезди да свалям. Ако е реч за мен, аз съм прилъгана. Хванах се, че мисля непрекъснато за вас, докато ви нямаше. И без да ми сваляте звезди, ще ви стана жена, ако не сте променили решението си. Така правиш и Гарибалди. Аз съм Спас Турчев, хубаво да знаете. Аз съм Петко Войвода, пълномощник на негово сиятелство княз Дундуков по залавяне на мародерите. Назад! Махнете си ръката, Турчев. Значи това сте вие, господин Хайдутин. Пардон, Войвода.
Какво правите тук, ако мога да попитам? Попитайте кмета, който ме е поканил. И си махнете ръката, както ви казах. Защо аз имам право? Защото е изцапан. Добър ден. Добър ден. Добър ден. Добър ден. Добър Ще чакате да ви подаде ръка. И ако ви я подаде, ще я поемете. И тогава ще се подолите ето така. Ето така. Приятелство в града Варна, където ви очакват с най-голяма почтителност и уважение вашите поданици, тръпнещи от нетърпение, тръпнещи от нетърпение да лицезрат вашата княжеска особа. Градоначалникът, прокурорът Савов, Райчев, Митев, Костев, Тръпков. Ао, ето и славния воевода Петко Киряков, хайдушки предводител. Неговият чин е капитан. Как сте, господин капитан? Жив и здрав, ваша светлост. Благодаря. Попитайте капитана, защо ме нарича ваша светлост, а не ваше височество? Негово височество пита, защо го титулувате ваша светлост, а не ваше височество. Негова светлост е титлата на княза, според Търновската конституция. Капитана, има ли някаква просба? Доволен ли е от пенсията? Негово височество пита, доволен ли сте от пенсията? Кажете на господин княза, че аз нямам пенсия. Бихте могли да помолите негово височество за пенсия. Капитанът няма пенсия и моли за такава.
нека да подаде прошение. Направете прошение. Ей, войводо, ти си? Ей, не дай. Служба съм. Не дай. Знам те. Аз те забелязах още когато се ръкува се с княза, ама... Викам, дай да видя дали ще ме е познал. Ей, бихме се, войводо. Ама пък е имал за какво. Наистина е имал. Гледай какви ширици. А и аз мога да кажа на княза. Велка, ди за пенсията, ако речеш. Князът не ми кърши думата на две. Една фотография. Добре. Една фотография с ваше височество, ако позволите. Да, може. Може. Заповядайте. Заповядайте. Хайде, елате за фотографията. Ето тук. Господин Киряков! Господин Киряков, елате, моля ви. Ако обичате. Не. Тук аз, на кубиците, моля ви. Сега. Ама това не е много. Ето, Внимание! Едно, две, три. Мерси. Кой е този? Апостол Салов. Натрупал състояние от сделки с турските имоти. Непрекъснато чувам за него разни истории. Говори се, че князът е приказвал само с тебе, мили съпруже. Той се на някого трябваше да проговори. Ти би могъл да използваш княжеското благоволение. За пенсия. Защо се смееш? Ами, младоженник, да иска пенсия. Вижда ли се малко смешно? Вие там показално казвате ли младоженник на... Навсякъде се казва младоженник. Да ти направи ли кафе? Направи. Ох. Ти много питаш за думите. Хайде, кажи ми, някоя хубава дума от твоето село. Зумка. А познай какво е. Зумка. Зумка. Зумка е дъга след дъжд. Зато и викат на препасалките, на тия пристилките женските, викат зумка. Зумка. Ако можеш да минеш под зумката, ставаш мъж.
ако си жена. И обратно. Додейте да си жена, провирай се и ставаш ей такъв мустакат мъж като мен. На мен си ми е добре да съм си жена. Твоя жена. Заповядай. Дай ми бъдем чиста. Войводо! Тука ли си, Войводо? Войводо! Войводо! Знаеш ли, как ни трябва? Чак! Искаме да поговорим, да им даме, Войводо. Малко да. Да ни дадеш акъл. Чакай, бе! Ей, на моята стопанка. Добър ден. Мадам. Здрасти, вълче. Заповядайте, аз ще ви оставя да се поприказвате. Е, думайте. Останахме, Войводо, без пари. И работа няма. Че няма ли полузята нужда от копач? Кога ми копали ни лоси, Войводо? Хайдути хора. Нам не дай кръче да въртим. Станете стражари. Ти знаеш ли какво е натискането за стражари? Освен да направим някой друг обир. Какво? Ви чувате ли се какво приказвате? Ей, що бе? Хайде, хайде, обир в наше време. Аз ще ви дам да помените сега, но трябва да се търси някаква работа. Вземи се. Да си жив, Войводо. Ти не спасяваш. Ако ти потребваме за нещо, на твоите заповеди. За какво да ме потребвате? Да порежем, ако потребва някого. Чуваме много те заяждали някой тук, че браниш ту улиците. Как така ще решим? Какво приказвате ви? Не разбрахте ли? Хайде от лука свърши. Имаме закони, ред. Големия хайде от лук, майче, сега започва. Ай се, де. Ние ти казваме къде е къщата, а вратата ти ще я намериш, ако потребва. Ай, остане си се здраве. Ще ви спре. Войводо, потрябваме ли ти обади с живота си? Живота си, здраве. Знаеш къде да обади. Трябваше да ги почерпим. Те се почерпиха. И тие ли са били хайдути? Сигурно. Защо? Защото лицата им не са хайдушки, ами касапски. В гората сици не ходят. Какво да се прави, Радки? Ако се случи тъй, че почне борбата за освобождението на останалите под робство наши земи, тия касапи, Радке, ще ни потребват. Надяваш ли се, че това ще стане? Не може такава неправда, каквато е Берлинският договор, да остане увековечена. Не е възможно.
Не е възможно България да остане раздробена на три парчета. Кой ще я възстанови? Вече се прави организация и аз съм и подпредседател. Защо не ги поддържа тя? Организацията? Тези твои хайдути? Бедна е, Радке. Пари няма. А, ти си богат, така ли? Богат съм, Радке. Имам ли тебе? Какво ми трябва? Напиши една просба за пенси. Заради мене го направи. Рано или късно, както ръсиш, парите ще ги свършим. Вземи пенсия, пък тогава я давай на твоите хайдути. Що е хубаво досещане. Прошение за пенсия. Бай, Петко! Чакай. Сега ще... Не ме оставиха днеска. Май Петко, телеграма. Не пращай вече пари. Бог да пусти Билярина. Трябва други ден да дойде, господине. Сумата е голяма, управителният съвет трябва да реши. Вие по какъв въпрос? Ами за пенсията. Простете, за какви заслуги получава ваша милост пенсия? Знам ви кой сте. Господине, срамота е, че трябва да го кажа на вас. Ето, и ние сме се борили. Носил съм на Караколевци царевично брашно и барут. Заповядайте. Заповядайте. Благодаря. Следващия? А, какво става? Узори ме, оня, Петко Ефенди. Съди ме сега. Свидетели имал. Сега ще се върна. Добре. Ела. Какво сега? И вкъщи не мога да се върна. Причакваме да ме затрие. Спах на улицата. Абе, я ела в дома. Там ще си в безопасност. Айде, айде, айде. Никакво право няма, че обаджията на ривата. Ще ме я върне, вика. Като поп. Скъпо лиска. Ами не ме пита. И гъшката не взе. Ашков. Айде. Добър ден. Добър ден. Господин съдия, случаят с този турски ромах
Арапага. Той ага, колкото аз съм болярен. Такива случаи напоследък се много намножиха, господин Сирия. Да се използва неграмотността на местните турци. И къде са заплаха, къде са насилие. Да им се отнемат имотите. Както е дигнал ръка да посегне на имота, на Арапага. Тук седящия пред вас ищец. Той човек ще ни затрие. Ще ни кара в кучика си. Какво иска той ищец? Иска да лапне лозенцето на Арапага. Като твърди, че он е му го бил продал за 3 Наполеона. Вие видяхте, че свидетелите не посмяха да се закълнат. Защо? Защото първия път те са се закълнали в Евангелието, а те 5 пари не дават за Христос. Защото са гагаузи. Но като ги накарахте да държат в ръката си пръст, според както ви помолих аз, те отказаха да се кълнат. Защото по стар народен обичай, те се страхуват само от земята. Ето защо аз ще поискам от вас, господин съдия, да оправдаете тук стоящия пред вас и пред българското правосъдие, Арапага. От вас ще зависи дали той, а всички, дето са тук, ще си отидат с убеждението, че в България има правосъдие. А важно е да има правосъдие в една държава. По-е важно за нея самата, за държавата, отколкото за Арапага и за когото и да е било друго. Защото има ли правосъдие, има държава. Няма ли правосъдие, плюй на държавата. Държавата, това е законът. Толкова приказки за един турчин. С християни на правосъдието може да бърка. Но с турчина не. Турчина трябва да разбере, че в новата наша държава има правосъдие, за да я обича като своя. Тя правдата, ако е правда, не различава и не бива да различава. Кой е турчин и кой е българин. Та нали заради тая разлика между турци и българи в Турско? Ние се бунтувахме, хайдутувахме и кръв проливахме. За да няма вече тая разлика между хората на тая земя. Та не е ли в тая разлика онова, дето се вика рубия? Не е ли? Питам аз тогава този тук ищец. Питам и вас, господин съдия. И моля Арапага да бъде оправдан. Аллах да му изпуни години. Как го е измислил. Тишина. То добре, че от време на време има кой да ги оправя, като това папарка. Абе, пари го ги обидеш, ало. Апа, ти той бил капитан, а ти му идете да прикатам. Ето, руски император му е творил с погон на работа. Ама, че и нето си го има, що си му реши. Благодарен на вас, капитан Ефенди. Благодарен. Петко Ефенди. Голям хир направихте на фукарата. Дано, дано, твоите уста на съдията в ушици, защото докато ние говорим, другите действат, Ахмет Ефенди. Така, така. Така, Петко Ефенди. Варненска поща! Варненска поща! Варненска поща! Телеграмата за стария император, княза с поставка! И той е княз. Докато беше княз, де, можеше да му даде една пенсия. Да му затвори устата. Че да се остави от тия турци, дето е тръгнал да ги брани, като че не българския турски вълход е бил. Ако е за пенсия, ние ще я издействаме. Само да я заслужи. Има и по-сигурни начини за запушване на една уста, дето не знае какво приказва. Вестник, телеграмата на Батенберг, телеграмата на Батенберг, купете си вестници! Купете си вестници, купете си вестници! Сигурни начини, казваш. Еби... Не на време си отива този княз. Друг ще дойде, бе. Какво? Ти да не мислиш, че са се свършили князете? Въпросът е кой?
ти допраскат някой черкезин или русин, ти сложи четала на врата. Който и да бъде, нещо му трябва, Месалов. Той не може да се опре на потурковците, а на такива като нас. Иначе няма да бъде княз. Може би си прав. Детронирането на Батенберга е за нас голямо щастие. Защото едва сега княжеството ще поеме пътя на истинският демократически напредък. И благополучие народно, и в държавните дела. Трябва да се изкажеш. Тебе те слушат. На всяка цена трябва да се попречи на Стамболова да вземе в ръцете си властта. Властта му е дадена от Народното събрание. Ти не разбрали. Конституционно и законно. Ще вдигнем бунт. Имаме наши офицери в гарнизона. Ви чувате ли се какво приказват тези хора? Това значи българин да стреля в българин. Редът ви идва, господин Киряков. Добре. Ай. Има думата господин Петко Киряков. Добър ден. Добър ден. Господин министър-президентът иска да се срещне с вас. Господин Киряков. Заповед ли е това или молба? Сега мога да ви кажа само, че откакто е във Варна, господин Стаболов не е пожелал да се срещне с други. Добре. Друго. Ще ви съпроводя. Господин министър-президентът ви очаква в Евсиноград. Почакайте да се облека. Господин президент, господин Петко Киряков е тук. Заповядайте. Радвам се да ви стисна ръката, капитане. На времето чухме много неща за вас. Сега също. Аз си не личности като вашата. Моля. И освен това разбрах, че не сте се подвели по акъла на вашите съпартизани да сваляте законното правителство с руски чети. Ето защо бих желал да ви предложа поста окръжен управител. Вие на мен. Да, да. Вие имате огромно влияние тук във Варна. Това влияние може да бъде използвано за доброто на България. Е? Какво ще кажете на предложението ми? Господин Стамболов, аз съм неграмотен за такава висока длъжност. Та вие говорите французки и гръцки като разпран. Това ли е всичкото ви възражение? Не. Господин президент, имаме друго. Аз не желая да стана окръжен управител, защото това ще ме противопостави на партията, на която принадлежа. Вие теглите България против Русия, на което аз не мога да се съглася. Аз не тегля България от Русия, а я пазя от домогванията на руското императорско правителство да я направи своя провинция. Ще се хвана за опашката на дявола.
ако потреба. Ами, вие се хващате, аз не мога. Моите убеждения са различни. Мога ли да ви бъда полезен с нещо друго, господин президент? Постарайте се да бъдете полезен на себе си. Довиждане. Ah!